Трябва да познаете колко се може най-много думи. Започваме. Това е нещо, което се пие на Нова година. Шампанско. От това нещо, като се ферментира, става вино от него. Грозде. Това е нещо, което даваш клетва в едно място, за да не правиш някакви определени неща. Църква. Близо си, има го. Християнство. Не, църковен брак. Добре, ще го дадем църковен брак. Той е- Отидеш на бал и какво правиш? Танцуваш. Така само, че за кой път? За последен път, за 12 път. Не. За последен път? Не. За други път. Да, това е нещо, което пиеш на плаж. Примерно. Аперол. Не. Фреш. Коктейл. Да. Ако едни предмети са един до друг, нали, какви сте като близки? Близки. Много сте близки. Думата само, че по малко по-различен начин я изрази. Тя е една дума. Един до друг. Близо. Още малко, още няколко, две букви. Близалка. Не. Давайте. Не се ли близо и след това има две думи. Аре, бе. Ти предаш се? Да. Близост. Думата беше близост.